Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес ще разговарям с политолога и преподавател Любомир Стефанов, един от най-атрактивните и най-съдържателни анализатори, гости в Контракоментар, а и не само. Може да го видите и по обществените и националните медии, когато гостува. С него ще поговорим за едно проучване, изключително интересно проучване за националното самосъзнание на Националния център за парламентарни изследвания. Това е структура към Българското народно събрание и той излиза с специфични данни, свързани с националното самосъзнание, каквото е и заглавието на документа. Препоръчвам ви го, може да бъде намерен на сайта на Народното събрание с малко повече търсене, ако не го намерите веднага. 120 страници, като махнем баласта, първата и последната страница, обикновено знаете, че са заглавия и там още нещо. 120 страници, текст, включително и някакво оскъдно количество демографски данни за тези 1000 души, до които са се допитали изследователите от НЦПИ. 1000 души, естествено, това е представително изследване и те дават достатъчно ясна информация за нивото и начина, по който изглежда националното самосъзнание на българите. Това ще бъде темата на днешния епизод на Контракоментар. Започваме буквално след малко повече от минута. Вие бъдете активни, споделяйте видеото, слагайте лайкове, ако ви харесва съдържанието, пишете коментари и канете свои приятели да гледат Контракоментар. Колкото по-активни сте на канала, толкова повече YouTube го предлага на нови посетители. Така че ставаме повече и мнението, анализа и коментарите на моите гости достигат до по-голяма аудитория. Тоест, бъдете активни, за да станем повече. Също така, ако искате, може да подкрепите Контракоментар, знаете начините през Patreon, през PayPal, през YouTube опцията Membership или членство в канала, или като ползвате другите две възможности, Super Chat по време на живото излъчване и Super Thanks, когато гледате епизодите на запис. Знам, че и вие нямате време, аз ценя това. Започваме разговора с моя гост тази вечер, Любомир Стефанов. Буквално след минута вижте рекламния спот на моите партньори и рекламодатели от G8, място за европейско художествено и независимо кино. Разгледайте им програмата, изберете си някой филм и отделете 2 часа време за някоя качествена лента. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, ако искате и ако има какво да покажете на аудиторията на Контракоментар. Ето ги G8 и веднага след това започваме разговора с днешния гост. Това бяха G8, а ние започваме днешния епизод на Контракоментар с госта и събеседника тази вечер, Любомир Стефанов. Ето го, здравей, добър ден. Здравей, радвам се да те видя. Благодаря ти и аз, благодаря ти, че прие поканата за този разговор. Наистина интересно е това проучване, но искам и се да не се... Сега, това са 120 страници наистина, с 15 на позиции в изследването, различни въпроси задават. През някои от тях, които на мен ми направиха впечатление, ще минем. Но ми се иска да обърне малко внимание и на злобата на деня, на злободневните въпроси. Със сигурност те също си така струва си да ги коментираме, тъй като показват определени специфични състояния на политиците и на тези, които ги съветват, струва ми се, и тези, които се грижат за техния публичен образ. Една такава тема е Evergreen-а с паметника на Съветската армия, МОЧА, монумента на окупационната Червена армия. Тя подгрява периодично така, социалната мрежа, основно Фейсбук, но и други платформи, най-малкото през различни акции, през различни арести, съдебни дела и прочее и прочее. Но сбъркаха ли сега управляващите, че създадоха прекомерни очаквания? Целият сюжет беше деактуван като публична държавна собственост, стана частна, едва ли не щеше да се демонтира онзи ден през нощта, палатков лагер има отпред.
Това подгряване не беше ли, не пригорихме ли манджата, подгрявайки я? А за пореден път по стар български обичай, разбира се, да не забравяме, че и мавзолея го гърмяхме два пъти, докато го съборим. Там е, защото е построен, защото беше построен масивно, стабилно. Затова мисля, така, че не стана в първия път. Да. Подозирам, че и това недоразумение, този комунистически фетиш и това капище, там е също толкова добре укрепено. Така че ще има не по-малки усилия в това отношение. Но иначе партиите и техните подгласници и така наречените им съветници, публични и частни, наистина като че ли изтърваха момента. 1 август е, да го наречем, почивен. Не активен месец най-добре, въпреки че хората си вършат нещата, които си вършат обикновено, но с малко по-друг режим и едното око е за някакво отдъхване. А второ, обвързването на всичко, някаква такава извънредна активност се прояви, която, как да кажа, да, факт е, че управляващата коалиция от коалиция иска да пише колкото се може повече точки преди местните избори, за да може после да ги раздаде и всяка да си припише някакъв позитив. В София това нещо отдавна ние живеещите тук сме го приели, че ще се случи. Надяхме се да е по-рано, очевидно ще стане по-късно, колкото е някой от нас не се иска. Въпросът е какво правим с паметника? Че той няма място в този си вид, на това място с тази символика е повече от ясно. Партиите отново обаче изтърват момента да го обяснят този момент. И оставят на разни бродещи социалките индивиди и цели групи да пълнят с безумията си ефира. Според мен трябва да намислим, и то може би въпросът е доста по-голям и по-обемен, тъй като отреденото място за музей на творби на комунистическото изкуство или както и да се нарича там, първо е малко, второ е изключително неподредено и трето, ако се изсипе една така голяма бетонна грамада там, съвсем ще му се вземе въздуха, колкото и малко да остана. Очевидно трябва да мислим за друго разрешение. Защото да кажем, ако си тръгне, като си тръгне, стига с това условно наклонение, като си тръгне това недоразумение от Княжеската градинка, след него идва Алеша от Пловдив. И разни други такива неща, които са с впечатляващи размери. Каквото беше между другото монументалното комунистическо изкуство. То не знаеше граници. А така че, като ги събираме някъде тези неща, ако ще правим някаква изложба, трябва да подходим стратегически и визионерски, защото инак само да гръмнем поредната купча на бетон и желязо, а на мен не ми е правилното решение. Освен това би трябвало специално в София да сме се научили с демонтажа на паметника на архитект Старчев, как някои неща могат да се направят и да се разкажат така, защото нито автора да бъде обиден, който не го е направил, защото не може или не трябва, така му е поръчено да го направи. И да не се обяснява, че има конструктивни дефицити, а защото имаше нужда да се случи нещо на това пространство. Сега, по същия начин, обществената логика, политическата логика казва, че е дошло времето да направим нещо. Само, че нещото не е само да го махнем. Като го махнем, какво ще направим? Ще го преместим в съседно измерение и ще му проектираме 3D картинки на фасадата на ректората, примерно. А на мен това ми обягва като идеи в момента и не чувам отговори на тази тема. И като сложим 24 май за национален празник и интензифицирането за втори път на предизборната кампания в началото на септември, ще стане една, да използваме една по-разговорна приказка, манджа с грозде, от която няма да е ясно всъщност ние какво искаме. Да забъркаме поредната неразбория, която да хвърлим и така и да оставим от само себе си да се оправи. Или имаме идея и план как да не да се отървем, но да разграничим едни неща от други, да покажем, че посоката ни в момента не е спряла принози на съветския човек там с Шмайзера, а сме поели в тази, която нашето цивилизовано общество смята, че трябва да върви една европейска държава. Аз мисля, че част от политологичния въпрос и анализ на ситуацията опира до комуникацията между управляващите, между хората във властта и нас, техните избиратели. Дали нямаше да е по-полезно, по-ефективно, ако беше обяснено обстоятелствено от самото начало, в детайл, какво предстои да се направи. Това е тромава процедура със сигурност и най-вече, най-малкото, аз очаквам да, ако бъде приведена в изпълнение, например, сложат се огради около този градеж, с ясната индикация, че предстои демонтаж, ще последват едни съдебни дела, Май Манолови, Костадин Костадиновци, Корнелий Ниновци, всичките тези, Румен Петковци ще се изредат през съдебната зала, нали, да доказват пред правосъдието колко важно е да остане там и колко незаконно е неговото премахване, преместване на друго място. Тоест,
проблемът не е ли в комуникацията? Защото наистина, ако искаш да впечатлиш някого с нещо, създаваш прекомерни очаквания, но обикновено в такава ситуация резултатите изостават доста от обещаното. Да, на мене, докато ми задаваше въпроса, ми върви на втория план една друга алюзия. Да. Когато след толкова години чакахме Демократична България да представи прословутата си конституционна реформа, накрая се оказа, че отиде господин Делян Пеевски с една папка в тяхната парламентарна стая и те почнаха да четат от нея. Най-вероятно по същество не е станало така, но пред камерите и когато се заговори за това и видимото му част на процеса се случи така. А накрая знам, че в учебниците по история остава видимото. Невидимото си остава за някаквата тясна част. Да, за литература, примерно за художествените исторически романи, да речем. Точно така. Какво било останало всъщност? Или какво искал да каже автора? Тук е същото нещо, абсолютно съм съгласен. Имаме големи очаквания, които, както вече казах, имат няколко крайни точки, целят се в различни аудитории, но по съществото си това е процес, който е започнат и не му се види края. Даже не се знае дали е и процес, а не е просто еднодневна акция, тип флашмоб. Между другото, този палатков лагер, за който ме попита, аз две вечери подред си правих труда да мина оттам и първата вечер бяха две палатки, втората вечер бяха четири, на третата едната бяха я позгънали, не беше ясно дали е приемна или е сгънал вятър, защото излезе вятър из онзи ден. И може би са 3,5, така че този палатков лагер, цялото ми уважение, ама ако някой не знае какво е къмпинг, да отиде на градина и да види, както се казва. Та, управляващите имат различни дневен ред. Очевидно продължаваме промяната Демократична България, искат да продължат с, както има и заявката, резки, активни действия, да бъдат проактивни, да задават тона, да задават посоката и не просто да ги задават, а да бъдат флагмани на тази посока. Не успявайки обаче да изкомуникират всичко обстоятелствено, както ти каза, едно, след две, след три, след четири, след пет, след шест, предполага отново обвинение в стихийност и в непоследователност. И пак ще се появи някой от ГЕРБ, пак ще се появи някой от ДПС и отново ще отнесе сервираната маса. Това ми напомня на онова нещо, което знам за разиграването на Бридж, че лордовете анонсират, а лакеите разиграват. И когато си разбрал играта и си чува носите, останалото просто е хвърляне и прибиране на карти от масата. Продължение промената Демократична България не могат да създадат консистентен политически образ. Те се губят в момента между онова нещо, в което е обвиняван техния кандидат за кмет на столицата и тази друга крайност да разкараме това съветско неокомунистическо капище. И влиза този момент, който ти казваш, правосъдната система неминутно ще бъде сезирана. Този процес по демонтажа ще бъде задействан, но ще има и ответна реакция, както би трябвало да бъде в една правова демократична държава. Някой, който не е съгласен, да преследва чрез силите на силата на закона своите аргументи в съдебната зала през публичен, честен, прозрачен процес. До тук е прекрасно. И как се отговаря на тези аргументи, които казваш, отива господин Петков или Майя Манолова или Корнелия Нинова или Костадин Костадинов, обичаните за подозрение, казват, ние имаме аргументи, че това е монументално изкуство, т.е. такава и такава стоеност, едва ли не към фонда на ЮНЕСКО, водят аргументи, водят експерти. И тогава какво отрешната страна застава министъра на културата, примерно в момента, и казва, еми няма на мен, ме поръчвам да го махнем. Това абсолютно безмислено и безумно нещо. Или той няма да бъде той, а ще бъде областния управител на София, тъй като вече го актувахме в общинска собственост и прочее, и прочее, и прочее. Но оставят се много, според мен, възможности за не за пречене, за спиране и за възпрепятстване на този процес, който пък на своя реч ще измести акцента и фокуса от посоката. И няма да има центростремителна сила, т.е. да има посока, в която всички да врат, се разбягат. Да. Аз трябва да призная, и е важно в интерес на качествения разговор и разказ за събитието, че съм потърсил, направил съм опит, да свързал съм се с областната управителка. Няма готовност все още за разговор. Очаквам кога тя ще бъде готова за този разговор. Това го казвам без ирония. Но изолираме диктатурите. Има ли друг пример на някаква обществена дейност или някаква форма на обществен живот, при която в такава степен е прекъсната комуникацията между хората на върха и хората в основата на обществената пирамида, гражданите, всеки един отделен индивид? Защото през този въпрос минаваме и нататък. Нали? Примерно ти спомена за
Спомена за кандидата за кмет на София. На мен ми се иска и за това да поговорим малко дали не е грешка, но преди това липсата на комуникация, пак изолираме диктатурите, за тях не говорим по подразбиране, в смисъл не ги допускаме, нали, като вероятна форма на обществена организация. Има ли друг пример на подобна прекъсната комуникация между изпълнителите и упълномощаващите изпълнението на някаква задача? Ремонта на Конституцията. Едната тема, за която се сещам веднага, тъй като Конституцията е модерната аналогия на обществения договор, да, който всички сме съпричастни, съучастващи, подчинени и подчиняващи се на правилата. А другото нещо е, в частен случай да вляза вече, неистовите усилия за присъединяване към еврозоната от 25-та година. Едва и за онзи ден разбрахме, и днес, аз може би съм знал малко по-рано да кажем, тъй като съм нездраво заинтересован в тази област, но едва в онзи ден обществото разбра, че кампанията за обяснение на ползите от приемането на еврото като национална разплащателна единица ще започне септември месец. Та, логично следваше това да мине през избора на нов управител на БНБ, новите подуправители, изчистването от политически нюанси на този процес и обективен анализ на данни, макроекономическо ниво. Е ли възможно това да се случи и кога е възможно това да се случи, при условие, че има политическа воля да се приемат необходимите промени. Да кажем, че този процес вече се засили, очевидно е отпушил и другия. Сега се оказва, че ние, и това мисля, че всички грамотни и интересуващи се граждани могат да го проверят, на макроекономическо ниво България е готова, е то много отдавна. Но когато липсва подкрепата на гражданите, политическата воля изглежда малко като елита срещу гражданите. Yeah. И както мисля и при теб съм казал няколко пъти, българските граждани, моето усещане, тъй като тук никой не може да говори за реална статистика, моето усещане е, че българите не са против еврото, независимо от нещата, които Костадинов и неговия псевдореферендум се опитват да манипулират, а то са именно страхове и скелети в гардероба. А българите по-скоро не знаят защо трябва да подкрепят еврото. Тъй като не усещат тази държава да има план А, план Б, план С. Надявам се тази комуникационна кампания, която ще стартира септември месец, да обясни на всички нас, по-знаещи, по-малко знаещи и съвсем не знаещи, защо това е важно, какъв му е, да използвам купешката дума, тайминга, как ще се случи на 3 месеца това нещо, на полугоди или на какво ли не. Точно така. Абсолютно. Много правилна графика, между другото. И аз това си мислих за нея да я кажа. Докато те слушах, да, докато те слушах, сега и теб да те вкарам нормално, така че се виждаш. Това са резултатите от проучването на въпросния център парламентарен за общественото мнение. И виждаме точно това, за което говориш. Независимо от това, че България затвърждава своя европейски път, ще поговорим и за... Минахме вече така иначе към изследването, ще се връщаме... Аз ще правя отклонение към тези въпроси извън изследването, но когато му дойде времето. Този въпрос, според вас, трябва ли България да приеме еврото? Виждаме, че отговорът, който е даден, 56,5% казват не, 26,7% да и 16,8% не могат да преценят. Това са сивите, колебаещите се. При такова, това, което аз знам за социологията, при такова съотношение на нещата, по-добре да не тръгваш на избори, ако ти си в червената категория, защото няма да ги спечелиш категорично. Тук няма колебаещи се, които евентуално да ги спечелиш с кампания, нали? От тези 16,8% те вероятно в същата пропорция, в която са оранжевото и червеното, ще се разпределят между оранжевото и червеното. Тоест, точно каузата така на този етап е пердута. Твой коментар. Каузата въобще не е пердута, каузата върви с надграждане да се успокои първо инфлационния натиск и темпото на цените в България. Когато този елемент не бъде изчезнал, защото инфлацията е естествена за икономиката, а бъде контролиран и държавата демонстрира убедително на своите граждани, че може да контролира инфлацията с разумни мерки, които не накърнят техния интерес, а всички солидарно понасяме щетите, да, тогава това ще се промени категорично, еднозначно ще отиде посока да приеме еврото. В момента българите са убедени от тезата на Костадинов, че понеже сме бедни, приемането на еврото ще ни направи по-бедни. Това е слогана на Възраждане. БСП го преповтаря същото нещо с нюанси. А истината е обратната. Контролирана инфлация
умерен економически ръст на база ниската, която сме стигнали, стабилизиране на економиката и производството, махане на елемента на флуктуиращите енергийни цени и куп други неща още, влияещи на малката и голяма потребителска кошница, стабилизиране на европейския пазар, Европейския съюз излиза от рецесията и куп други неща. Ние като периферна економика ще го усетим къде нова година, до година март месец, най-вероятно. И в един момент, тогава вече тази кампания, ако е проведена стратегически правилно от септември месец до март месец, това ще бъдат обърнати резултати и гражданите няма да се безпокоят или да се страхуват от еврото, или да ги страхуват с еврото, а ще бъдат, ако не убедени при въжените, то поне информирани песимисти, че тази е посоката и руската рубла няма никакъв шанс да замести еврото като национална разпространителна единица. Ето е следващата графика, която е отново в, по темата България в Европейския съюз. Само секунда да я покажа на екрана. Това е въпросът, който е зададен на гражданите. Искам и теб да те покажа да се виждаш. Чувствате ли се не само европеец, но и не само българин, но и, но и европеец? Оранжево, лилавото, светло-синьото и това пастелното зелено, не знам точно как да го определя този цвят, показват съответно промени в времето. Най-светлото е ноември 2007, зеленото е март 2019 и лилавото е юни 2023 година. Напълно се чувстват европейци, 21% сега, в смисъл и двете, нали, и българин и европеец, 21%. Някъде през март 2019 година са били 26%, и най-малко са били 2007 година, когато България влезе в Европейския съюз. И тогава беше, да не сбъркам годината. Точно така е първия номер. Това е интересно. В известен смисъл, там нещата са малко по-засилени. Нали? Са горе-долу в едни граници, между 34 и 38%. Да речем, че колебанието е ясно, защото не е съвсем познато. Дори и днес, нали, така, нито познаваме изцяло какво означава Европейския съюз, нито пък ползваме изцяло благата от това, че сме членове на Европейския съюз, извън корупционните спорове около еврофондовете. Но какво ни казва това? Значи има един голям ръст нагоре и след това има един значителен спад обратно в тези, които са напълно убедени, че са европейци, но и българи, но и европейци. За мен е по-скоро положителна тази тенденция. Виждам как има едно отлепене и така го тълкувам за себе си, защото сумарната напълно и в известна степен отива 60%, което за мен е повече от убедително каква посока е избрал българския народ. Няма как да очакваме 100% щастие. Предполагам, аналогични анкети ще регистрират аналогична картина във всички държави. Изключение може би ще направи една Германия, или даже не по-скоро не Германия, една Холандия, една Дания и една Белгия. Но при нас всичко е абсолютно нормално и отразява абсолютно, да го кажа за четвърти път, абсолютно реална картина в българското общество като усещане. Това е абсолютно субективно. Мен ми направи между другото впечатление, четейки цялото изследване и референциите във въпросите и подхода към анкетираните, че се говори и се тестват емоции. Това не са рационални избори, това са емоции, това са нагласи. И тук няма, според мен, достатъчно обективно пресяване и претегляне на някакво мнение, тъй като събития в близкия хоризонт или в малко по-далечния могат да изкривят много драматично тези усещания. Обясни, моля те, защо е важно. Аз интуитивно го разбирам, но не съм сигурен, че академично ми е правилно разбирането. Разликата между рационалната оценка на тези отговори и даването на въпроси и емоционалното, както ти акцентираш върху това, че се подхожда към емоционалната оценка и отговор на, как се казва, респондентите. Защото въпросът, чувствате ли се европеец, бяга от тънки момент какво е европеец. Да. Ако има дефиниция в петте точки, европеец е 1, 2, 3, 4, тогава може да мерим вие припознавате ли се там, и къде се класирате? Тогава съвсем не, може би не или напълно. А така чувствате ли се европеец? Европеец за мен означава нещо, за теб може би друго, за всеки един от нашите зрители категорично различно. Да, може би отговора е, аз ще се опитам да го дам, ти ме поправи ако сбъркам. Чувствате ли се европеец? Аз бих отговорил да, но не съм удовлетворен, защото очаквам много повече от България като член на Европейския съюз. Или другият отговор е не, защото Европейския съюз се ерозира традиционните християнски и славянски ценности, примерно. Нещо такова да имаш предвид?
Точно така, точно това. Говорим за усещане. Това е макрорамката. Микрорамката може да бъде успешен украински пробив на фронта някъде около... Откъде да знам вече, аз загубих имената, за съжаление, на дългата фронтова линия, която се отвори. Или залавяне на съветски хакери в... руски хакери в Холандия. Или победа на, откъде да знам, на френски национален отбор на някой турнир. Тези неща съвкупно могат да наклонят една или друга везна. Тук имаме трудно да, обективизиране. Да, финала, прав си, финала на световното Бразилия срещу европейски отбор. Всички сме европейци, нали, примерно. Или голяма част от нас. Да. Да, обективизирането на тези много широки понятия е трудно. Аз оценявам усилията на колегите, които между другото малко анонимно са направили това изследване, тъй като никъде не видях кой го е организирал, кой се е подписал, чии имена стоят зад анализа на данните. Е, вероятно, ако видим състава на този Национален център за парламентарни изследвания, вероятно ще разберем кои са, нали, мозъчния тръст. По една част от тях. Ами на мен ми обягва, състава ми обягва, тъй като и на сайта на парламента го няма. Така ли? Би трябвало поне там да го пише, да. Би трябвало, да. Те работят с пари на данъкоплатците. Би трябвало да се знае кои са тези. Ние ги издържаме категорично. Смятам да напиша едно писмо до контактния център, през център на парламента, да разберем кои са тези хора, които харчат нашите пари. Този път за нещо смислено наистина, тъй като друго нещо ми направи впечатление. Опит за дълбинно изследване тази демография. Въпроси, нагласи, усещания, които много трудно се правят. Те се хвърли в тази дълбока вода и 100 страници са и малко, както се казва, като анализ. Но за мен би било ценно, ако това нещо бъде периодично повтаряно. Не със същите въпроси, но със същата дълбочина и същата извадка. Дай да видим още един отговор на въпрос, защото той може би влиза в противоречие с този, който току-що обсъждахме, дали се чувстват европейци. Нали, аз не се чувствам достатъчно европеец, а някой пък не иска да се чувства изобщо европеец. Нали, това е разликата, която емоцията не хваща, нали, нюанса не го хваща. Нали. Ето тази графика е интересна също. Чакай пак да те покажа и теб. Това са... Какво беше? Да, най-важните събития. Виж колко е интересно. 38, почти 39% за тях най-важното присъединяване е присъединяването на България към Европейския съюз. 16,1% е присъединяването към НАТО. Прехода 10% го оценяват като важно събитие на България и вече нататък, нали, са приватизация и възможност за свободно пътуване в чужбина. Това малко не идва, свободата малко, в това отношение, тази функционалната свобода, да можеш да живееш където поискаш и да отидеш където поискаш, малко не идва даром, струва ми се, на нас българите, но това е тема за съвсем отделен разговор, може би за усещането за свобода и като идея, като философски концепт или като функционална, нали, житейска свобода, няма да тръгваме сега. Но ето виж, от една страна не се чувстват европейци, може би процентите бяха аналогични на тези, от друга страна пък 38-39% казват най-важното е, че сме влезли в Европейския съюз. Това е коментар. Моя коментар е точно тази графика притеснителен, защото онова, което е конституиращото в демокрацията е един от стълбовете, частната собственост и частните, приватните взаимоотношения, за нас българите въобще не е важно. И мислейки като това, всъщност не възстановяването на правата ни, а отново включването ни в някакви печеливши организации, като по-важно от правото да избираш, правото да се самоопределяш и да се разпорежда със собствеността си и със себе си, за мен е тревожно. Иначе към този въпрос, да, изглежда оптимистично, картината е не лоша, тук сбора от процентите в никакъв случай не е 100, като го гледам някъде около 60 нещо излиза, така че ясно, защото всички не са отговорили, пък има и повече от един отговор. Но въпросът е, че присъединяването на България към Европейския съюз, ако трябва да го разбием, какво всъщност означава, и изпадаме в аналогията на предния въпрос, какво означава европеец. Какъв му е смисъл на присъединяването на Европейския съюз, като не го пълним със съдържание? България е реактивна страна в този съюз и постоянно си мърморим ние един на друг, че сме последния в Европейския съюз, забравяйки, че сме последни в клуба на най-богатата държава в света. Но пък от друга страна не правим нещо за да се харесаме и за да берем някаква, хайде, водеща сила, нали, абсурдно да си мислим, че бихме могли да бъдем в Европейския съюз, но някакъв регионален фактор е абсолютно разумно да бъде напълнено със съдържание. Не само по отношение на проблемната ни съседка Република Северна Македония. Тук говоря за Западните Балкани, онова, което аха, почна толкова добре, пък, както се казва, още нищо не сме видяли. Да, и накрая може французите. Накрая французите. Накрая французите ще вземат нашата палка и ще завършат почетната обиколка за добре от лаврите. Да. Да, това също е много сериозен въпрос. Как. Окей, причини могат да се търсят със сигурност много в самите македонци, но все пак
ние като по-големите, по-мъдрия народ, нали, с 1400 години история и какво ли не, сякаш и ние не оцелваме верния път към това и наистина, ако се стигне до там Македония да влезе в ЕС, лаврите друг ще ги обере, нали, и оттам и позитивите ще отидат при друг, но тук това, което ти казваш, акцента, наистина аз не се бях замислил върху тези 2% за приватизацията като най-важно събитие. Може би защото приватизацията е вкарана в един много негативен такъв разговор, нали, дискурс или там контекст, но ето през тези данни ми се струва, че можем да се опитаме да потърсим обяснение. Сега ще я покажа картинката. Да, ако можехме да избираме, ако можехме да избираме в кой от следните периоди бихме искали да живеем, 33% почти казват при Тодор Живков. По време на демокрацията 28%, ако може да избирам, нямаше да живее в България 8% почти. И нататък вече тия към средновековието и, нали, Фердинанд, цар Борис, нали, не точно само единствено средновековието. Но виж, интересното в тези данни е ето това тук долу, което мисля, че и ти го виждаш вече. Така. Така да го скрия, да. 53% от респондентите на възраст над... Това са хората, които искат да живеят при Тодор Живков. Над 59 годишна възраст. 60% са нискообразованите, 57% са крайно бедните, 40% живеещи в селата, 36% живеещи в малките градове. До тях сякаш идеята за пазарната икономика, за частната собственост, за предприемачеството, за свободата да организираш сам икономически живота си, така че живееш богато или поне щастливо и така достатъчно с, от всичко, което ти е необходимо да имаш, до тях май това не е достигнало и това обяснява, струва ми се, и 2% за приватизацията и този огромен процент за Тодор Живков, 33% почти. Съгласен ли си с мен? Това ли казват тези числа? И това казват. Казват, че приватизацията е нещо лошо, нещо, което е излъгало и захвърлило доста голяма част от една трета от обществото на ръба на хода на историята, ако щеш. Защото тук ми хрумва една фраза, която госпожа Нинова преди време използва доста удачно, за да съсипе почти спечелена кампания за нейната партия, като рече на един от сбирките на нейната партия, че демокрацията ни била отнела много. Не. Демокрацията не ни донесе много, не че ни отне много. И най-вече не ни сбъдна мечтите и криво разбраните представи за това какво е. Влизане, едва ли не прехождане от, през една магическа врата, като да минеш под дъгата и да си чешмите да потече мед и масло. Да се случи едно благоденствие, един просперитет напрек от тебе. Просто да ти дойде сервиран горе като мана небесна. Няма как. Това полагането на усилията и ето тук виждаме дефицитите на комунизма. Убиването на предприемачеството, убиването на инициативата, убиването на солидарността на битово ниво и на общностно ниво ги показва долу в развивката резултатите, кои са най-големите привърженици. Днес е 23-та година на 21 век, като махнете до 89-та година са 34 години, ще видите, че тия хора на 59 години тогава не са били на 59 години. Това трябва да си мисли всъщност. Кои са тия хора, които 89-90 година отговарят днес, че биха искали да живеят по времето на Тодор Живков? Хора, които тогава са били на колко? Нали виждате? Именно. Са на 21-2 години. Съдя по собствената си възраст. Аз съм малко по-млад от това, нали? Тоест 59 годишните, 60 годишните сега са били при 33 години, са били на 26-7-8 години. За това говорим, че тях просто ги е подминала тази вълна на реформи и вместо да им даде, забележете отново култово го наричам и ключов глагол даде, демокрацията, тях, прехода и приватизацията ги е изхвърлила от раздаването. Да. И личната воля, личното самоучастие, инициатива, предприемчиво, за тях никога не е било опция. Или ако е било, не са имали възможност да се реализират или да го направят, тъй като са срещали милиони една обструкции, за които те с по-дългосрочна памет може да се припомни рязко и цветно. Факт е, че България не беше дружелюбна страна, нито социално, нито економически, нито политически между 89-та, да кажем и 96-7 година, а беше едно разпределение и преразпределение. И тук вече влиза и момента с елита, демокрацията като елитарен проект, а не като народен такъв, не е породен отдолу като усещане, като нагласи, като желание, ако щеш. И те нещата са негативно много натрупват и затова хората си казват,
времето на Тодор Живков. Да, не беше свободно, да, нямаше разнообразие, да, нямаше свобода на словото, т.е. твърде много дата в негативната страна, но пък от друга страна всеки имаше работа, ходеше си на почивка, имаше си една кола, нищо чака 20 години за нея, един апартамент, който чака 30, и накрая, за съжаление, се оказва, че битието определя съзнанието. И най-големият грех на комунизма в България. Повирането на мозъци. Това също е интересна данна, да го кажем така. Това са, доколко е важно... Сега, виж, това ще го вкарам в контекста на усещането на българите като българин и европеец, или само българин, но не и европеец, и оценката за прехода, оценката за важността на събитията. Българската култура и традиции трябва да се запазят. 74% и 6. Но аз тук не разбирам, ти си, вероятно си чел по-внимателно от мен, нали, самите данни. Аз тук не разбирам дали въпросите са предполагали отговор, дали те са застрашени тези българска култура, традиции и българските ценности, най-общо казано, от някакъв фактор, например членство в Европейския съюз, примерно, за да можем да си пречупим през политическия разговор и разломите в българската политика, да си пречупим тези данни, дали са в полза на някоя конкретна политическа доктрина. Имаш ли, можеш ли да отговориш в този контекст? 75% казват, трябва да се запазят български традиции и култура. Чудесно, аз също казвам това. Но аз смятам, че те биха били още по-стойностни, когато сме в тази общност на най-богатите държави, на най-свободните, на зрелите и функциониращи демокрации, защото, и ще дам аргументи, но други казват, напротив, колкото повече сме в ЕС, толкова повече културата и традициите умират. Българщината умира. От тази гледна точка можеш ли да коментираш тези 74%, че е много важно за тях запазване на културата и традициите? За мен също и аз бих попаднал автоматично в тази графа, само че продължавам твоята логика, която е и моята до някъде. Интегрирането в една общност не означава асимилиране на твоите различия и различност. За мен да си част от една общност, която е с ясни параметри, но оставя достатъчно свобода за вътрешни флуктуации и движение, означава точно това. Ти продължаваш да се развиваш по твоята траектория, която вече не е само твоя траектория, а е вече общностна траектория. Тоест имаш подкрепата на много по-голяма общност и гаранцията и много по-голяма сигурност, защото вече не си сам. Което означава, че влизайки в тази общност, ти споделяш нейните ценности. Ерго, българската култура и традиция става част от нейната по-голяма култура и традиция, която е европейската. Всъщност, ние нали се гордем, че сме европейци, едва ли не европейската цивилизация, да използвам тази разговорна дума, е тръгнала от нашите земи. И в един момент, как тогава изпадаме в тази диспозиция да сме в антиномична двойка, българин и европеец, да са различни неща, то би трябвало да бъде със знак на съвпадение, не просто на равенство. Оказва се обаче, че не е така. Именно защото разни трубадури, като Костадинов и Сие, успяват да разкажат по смехотворен начин на нашите съграждани митове, брадясали и лъжи от историята ни. Българина се оказва, за съжаление, много глъбоко мое съжаление, че функционално исторически неграмотен. Тежко, функционално, исторически неграмотен. И всяка интерпретация и интерпретатора на тая тема му играят по тънката струна и гаделичките книги с неговата 1300 намси колко годишна история му обясняват колко е важен, колко е велик, колко е централен за света, не за Европа. Той е глобален, не е европейски, не може да бъде ограничаван. И тук е проблема. Българската култура и традиция всъщност няма от какво да бъдат заплашени, нито са заплашени от нещо. Да, може би следващите данни потвърждават в някаква степен това, което казваш, и те допълнително се вписват в това, което говорим. Може би ние се опитаме да намерим с теб мястото на българина и тази двойка европеец-българин да не е динамична, нали, да се променят двете колонки, нали, българин-европеец според демографския профил на човека, който е срещу нас, а по-скоро да са в устойчива комбинация, дори една колонка бих казал. Ето ги тези данни. Сега теб ще сложа най-долу, за да се виждат данните. Това е... секунда, да. Най-важните моменти в българската история. Създаването на България, 39-40% почти. Създаването на славянската писменост, 37%. Освобождаването на България, 3 март, вероятно се има предвид, 37%. Защото... така, няма тръгна там. Териториалното могъщество на България, нали, България на три морета. Обявяването на българската... Сега, тези две категории за мен са малко също притеснителни в някаква степен. Независимостта и съединението. Те са в обратен ред хронологически, но
По-важно е, нали, независимостта. Съединението минава на втора позиция с една десета от процента, по 14% си разделят. Но дори заедно взети, те не надминават, не, освобождението го надминават, 3 март го надминават, но не надминават славянската писменост. Това са четирите дати, около които в момента тече разговора за националния празник. Двете са официализирани в разговора. Нали, управляващите казват, сменяме 3 март с 24 май. Такива като мен казват, трябва да обсъдим и съединението и независимостта, защото това са истинските държавнически актове, политически, в които ние действаме против Европейския оркестър, нали, на великите сили, против Руската империя, действаме против Високата порта, действаме като българи със самосъзнание, държавно самосъзнание. Твоя коментар какъв е на точно тези четири дати и политическия разговор около промяна на националния празник? За мен автентичният български празник е 6 септември 1885 година. Аз тук никога не съм имал разгояване по... А точно за Съединението на България говоря. Самия факт, че говорим за Съединение на България, самия факт, че неговото продължение е гравирано над входа на Народното ни събрание, Съединението прави силата е точно директна референция към този държавнически акт. Самия факт, че той е осъществен като държавно осъзнат, държавно творчески акт, за да възстанови българската държава в някаква, макар не автентична, но автохтонна част, самостоятелна, териториална, обособена държава. Той не е съединяване на две територии, за да стане една територия по-голяма за сметка на другата, а приобщаване на хората, които са най-частните българи към българската държава и легитимирането като такава. Всичко останало са последствия и обявяването на независимостта е следствие както от акт еднократен, така и дипломатически преговори, но съм съгласен с теб. Логиката е тази. Една държава празнува националния си празник не по, само по емоция, а и това има, има исторически неща, които просто подплатяват и го правят съдържателен този празник. Логически, които показват усилията зад него, споделеността, ако щеш на това събитие, ако щеш съединението на България и последната война с Сърбия, но то, това е българската епопея, която дава самочувствието на българите последствия да станат първа сила не само на Балканите, но и в Европа. Това е нещото, което на мен ми се ще да вира. Самочувствието при нас да го видим. Защото създаването на България да е най-слабен момент в историята на България, оставям на вас това противоречие да отлежи в съзнанието. За мен е противоречиво достатъчно да не го коментирам. Създаването на славянската писменост, Кирил и Методий създават глаголицата не в България, малко извън. Практикуват известно време, техните ученици се връщат и не създават славянска писменост, а кирилицата, която е апгрейдната глаголица и така нататък. Освобождението на България, според мен, никога не е било освобождение, тъй като е част от предварителен мирен договор между две враждуващи империи, някъде точка 16 или 17, мисля, че беше в договора от Сан-Стефано. И темата изчерпихме. 24 май пък няма нищо общо с славянската писменост, да ме прощават всички застъпници на тая дата, тъй като отново говорим за български език и култура. Честването на 11 май, който е църковният празник на светите брата, започва в Пловдив преди 150 години с цел да се подсили усещането за принадлежност и да се възстанови връзката с български език и култура. Това, че не сме славяни, мисля, че вече има достатъчно голям исторически корпус, който не вярва да го прочете, за да свери данните си, да е наясно, защото на това малко нещо, наречено Балкански полуостров, където генофонда ни е меко казано богат на ента степен, да кажеш, че си славянин, също като да кажеш, че си марсианец. Добре. Важен, според мен, въпрос, именно така разсъждавайки върху тази динамична двойка българин и европеец, това са данните за хора, които искат да напуснат страната или хора, които обратното не смятат да напуснат. Ето ги тези данни. Сега теб трябва да сложа тук долу, за да се виждат. Имате ли намерение да напуснете България и да живеете в чужбина? 78-79%, 80% почти казват не. Най-сериозни намерения за емиграция декларират най-младите, само да видя колко, 54% от хората на възраст между 18 и 29 години. Сега, тези данни, те според мен трябва да бъдат разгледани и в контекста на оценката за това кой е най-важният застрашава запазването. Кой е този фактор, който най-вече застрашава запазването на българската идентичност
емиграцията на младите хора. И тук виждаме, че точно този процент млади хора в предишната графика, те пък искат да емигрират. Сега, тук младите бягат, другите, останалите тук, казват, че най-важно е да останат в България и нямат намерение да напуснат страната. Това какво ни казва? Казване, че България полека-лека се интегрира в Европейския съюз, се превръща в нормално средностатистическа европейска държава. Общността реагира динамично. Знаете ли, след онези дивашки десетилетия на правоверен комунизъм, който третираше хората като единици и въобще не ги броеше за живи същества, като статистически данни, в момента българските граждани могат да разполагат със себе си във всяко едно измерение на човешката си личност и битност и да правят и да се преместват свободно в рамките на една огромна територия, практически с една малка пластмасово ламинирана картичка. Това е възможност, когато е по линия на работа, по линия на житейски предизвикателства, по линия карта. На образование. Личната карта. Да, да. Или шофьорска книжка. Да. По линия на всяко едно действие, което допринася за професионално или личностно израстване и квалифициране, българите имат възможност да го направят. Това, че една голяма част от нашите съграждани не се чувстват привлечени, поласкани или изкушени от тези възможности, също е напълно логично. От друга страна, младите хора са тези и всеки от нас като млад е минавал оттам и знае, че има едни лудории, има едни опити, има едни експерименти, които се правят точно между 18 и 29 години. И най-логичното нещо е тогава да пообиколиш, да видиш свят, както се казва, да тестваш себе си и околността, променена в няколко различни хоризонтални и вертикални нива, за да разбереш къде ти е мястото ти, за какво ставаш и в какво си добър и в какво не. И най-логичното нещо е като натрупаш тази опитност да се върнеш да създадеш семейство в собствената си държава и територия, тъй като пък ние българите казваме, че камъка ще тиже на мястото. Мисля, че тази взаимовръзка, тази рефлексия не я виждаме. И втората, точно тук второто нещо го казва, незадоволителните условия за живот в страната, аз бих добавил и недостатъчно привлекателните условия за работа, комбинацията от тези двете, отношението към приватизацията, частната собственост, прехода, комунизма, всичко говори в тази посока, че България все още не е достатъчно привлекателна, спокойна и сигурна за собственото си население. И когато законността рефлектира в създаване на добавена стойност, в по-висок брутен вътрешен продукт, който е лесно проверим през битието на гражданите, което е повишено като стойност и намалено като усилия и стрес, тогава тази категория ще се промени и емиграцията на младите хора ще спадне примерно на 15-20%, което е резонно, защото, пак казвам, младите граждани са изкушени да опитват много неща, а пътуването в чужбина, особено при липсата на всякакви пречки, като преди, е най-лесното е, да направи човек. Има и друго. Представи си млад човек, 20+, 30+, нали, който буквално сега стъпва в своята професионална кариера и може да избира дали да работи за някаква сума в лева или същата, или дори с няколко единици по-нагоре в евро. Естествено, че той ще избере да работи за тези пари в Европа, да взема примерно 2-2500 евро, а не 2-2500 лева или 1500-2000 лева за някаква работа, която ще върши в България. Това е факт. Но тези няколко стъпки надолу след емиграцията, те също са показателни и те според мен са именно в контекста и са в пряка връзка с нашия вътрешно-политически разлом, който ние имаме по отношение на ориентацията на България изток-запад. Незадоволителните условия на живот в страната могат да бъдат, струва ми се, да бъдат препратка и към носталгията по времето на Бай Тодор, нали, Бай Тошо. На Точно Живков. Така. Масовото навлизане на западната култура, отказа от български традиции и обичаи, те имат препратка и към предишните графики, нали, с запазването на българската култура и традиции, но те имат и пряка връзка с едни радикални форми на политически популизъм, който внушава, че Европа точно по този начин ерозира България. Запада по този начин ерозира България. Нали? През отказ от българските традиции и обичаи 30%. Масово навлизане на западна култура 30%. Чужди религии 15%. Но Господ е българин, нали? Знаеме тази максима. Навлизането на чуждиците в български език 13,2% и така нататък. Разлома изток-запад в контекста на тези данни. Слушам те. За мен тук всичко е ясно и наистина до някъде се очертава по този разлом. Нашите съграждани, отново връщам се към функционалната историческа неграмотност и липса на познания, много бързо са забравили, че по времето на комунизма
когато празнуваха студентите 8 март, пък жените 8 декември, тогава... Обратното. Жените 8 да, март, да, студентите 8 декември. Няма как да нарисувам всичките усмивки и емоджата в ефир. Препратката ме към онази небезизвестна реч на другара Живко. Да, разбирам. Идеята е, че тогава в училище беше задължително да се изучава руски език и националното ни самосъзнание, традиции и обичаи бяха подчинени на руската култура и руски език във всяко едно отношение. Гледахме руски филми, слушахме руски език, четяхме руски списания, четяхме руски книги, гледахме руски новини. Тогава никой не се интересуваше от български традиции, народни обичаи. Ние нямаше предаване, бъклица, едрани, всякакви други милозливи места, които ни запознаваха с това как бабите пълни чушки, точат кори или вапцат вълна. Нямаше, не, имаше, бе, имаше телевизионен университет Агра, мисля, че имаше там... пропорцията. Говорим за пропорцията. Да, нали? Пропорцията беше смазваща. Така е, да. Връщайки се днес, нормално е ние в глобалния свят да чувстваме нуждата от котва, от центростремителна сила, да се чувстваме някъде на мястото си. Именно защото ветровете на миграция, емиграция, на свободно пътуване, стоки, хора, капитали, ни действат стресово на тая работа. Да, разбирам го и това. До някъде това е по-членически консерватизъм. Никой не обича толкова резки промени, толкова набързо пък съвсем. Но в крайна сметка, мислим прагматично, навлизането на европейската култура за мен не е проблематично, тъй като говорим за християнска цивилизация. Европа е християнски, тя е базирана на християнството. Ние също смятаме себе си за християни. Едно от люките на християнството, ако трябва да бъдем точни. Защо това ни притеснява е въпрос на интерпретация и прел. Тъжното е, че сме го оставили на външни сили отново. Да интерпретират нашето християнство и да го противопоставят на католическото християнство. Не казвам, че някаква форма на ойкуменизъм трябва да се въведе тук в случая. Да смирим всичко, да смекчим всичко, за да живеем всички като плеснали с ръце и щастливо прегърнати за винаги. Но да се противопоставя християнство на християнство ни връща 1000 години назад в историята. И това го знаем как свършва. Не е добре. Ясно е, че идва от една восточна сила, която използва тази линия за хибридната си война вече повече от 20 години. Така, от другото нещо, навлизане на чужда култура, пак казвам, европейската култура за мен не може да бъде чужда. Високата култура, за която ние говорим, също така обаче не разделя Стравински или Рахманинов от Шопен, Хайдън и Моцарт. Също да не минаваме в оная крайност на нихилизъм, просто защото някой е имал нещастието се родил в Русия преди 20-те години и бил гений, да го изчеркваме, просто защото в момента не е модерно да се говори за тях. Или да забравим да четем Пушкин в оригинал или Лермонтов или Чехов, просто защото да говориш на руски в момента е неприлично и не е политкоректно. Това са безобразия и тази политкоректност вече за пореден път ни изяжда главата, както знаем с вас. Но в крайна сметка той е разговор от съста и политиците за удобство не участват в него. Ето отново щупена комуникация, като ще говорим за пример. Политиците от страх да не убият някой, за да се харесат на всички, не заемат позиции. А за мен това е притеснително, тъй като виждаме процента анкетирани, виждаме процента на гласуващи в България. 50% от нашите съграждани не са чувстват привлечени, не са част от общността. Очевидно е, че заемането на позиции води до позитиви и до негативи. Костадинов е избрал точно тази линия на поведение. С рязки, почти еднозначни позиции, категорични, отблъска много хора. Привлича обаче не малко. Което означава, че ако бъде това нещо рафинирано като подход и с ясни артикулирани позиции, обстоятелствени, целенасочени, визионерски, стратегически или ситуационни, българите могат да бъдат привлечени отново към действие и това да промени всички тези нагласи, да премахне страховете или поне да ги смекчи, да ги заглади, тъй като винаги ще има хора, които се притесняват за нещо. Костадинов, той говори на своите избиратели. За съжаление, аз имам достатъчно основание да се съмнявам в колективния интелект на избирателите на Костадинов, не в индивидуалния. Вероятно има много умни мъже и жени, но знаем много добре, че какво беше IQ-то на групата, нали? Няма да казвам тълпа, на групата е толкова високо, колкото е високо IQ-то на най-ниско интелигентния в групата. Нали? Това е. Колективният разум е това. Ума на най-глупавия в групата. Та Костадинов работи, говори на своите избиратели, води диалог с тях. Аз забелязах напоследък, той не се притеснява да пише откровени глупости във Фейсбук, ама откровени. Сигурен съм, че нещата, които напоследък изписа, той самия знае, че са 100% нонсенс. Още една чуждица да вкараме
да допринесем още малко за така, унищожаването на българската идентичност през чуждиците. Това е тотален нонсенс, нали? Тотален това, което той пише. Той го осъзнава, сигурен съм, но той води диалог с неговия електорат. Липсата на диалог е нещо, което ми се иска да коментираш, защото струва ми се, това не е другарски съд на Васил Тързиев, на неговата кандидатура, но струва ми се, през неговата кандидатура отново за пореден път беше прекъснат диалога между избирателите на ППДБ и тези, които са тяхно представителство политическо. А когато е скъсан диалога между политиците и избирателите, струва ми се, и тук вече излизам извън конкретния контекст кандидата за кмет на София, струва ми се, това е една от благоприятните съставки на почвата за носталгия към времето, онова време, на Тодор Живков времето. Категорично. Подкрепям твоята линия на разсъждение с един много прост факт. Никой, според мен, от избирателите на Продължение на промяната Демократична България не разбра как им се случи Васил Тързиев. Той им се случи буквално за една нощ. На сутринта излязоха всички усмихнати зад една маса и казаха: ето го, Васил Тързиев е нашия човек. Хабемус. Хабемус кандидат. Точно така. А как стана? А имаше ли конкуренция? Имаше ли вътрешно партийни събрания? Номинации имаше ли? Знаем, че сега в БСП, в ГЕРБ, в ДПС се точат едни безкрайни областни и градски номинационни събрания, където всякакви кандидатури, ако щеш от кол и въже хора се предлагат. Нали ППДБ е най-демократичната коалиция на този свят? И изведнъж, хайде поне в България или в София, хайде да сливам границата. И изведнъж станахме, плеснахме сърце и казахме: те, този е нашия човек. Без да говорим за него в личните му качества или да му правим другарски съд. Но едни формации, които претендират да бъдат политически такива, не ще позволяват подобни неща. Не могат да си го позволят. Особено знаеки кого представляват. Хора, които са много критично настроени към всякакви форми на задкулисия и шушумушовски неща. И в един момент ти им се ревираш и кажеш, като играта на шах, буташ пешката напред и кажеш: его, вашия човек, гласувайте за него. Защо? Ми той е нашия кандидат. Ама той не е нашия кандидат. Чакайте малко. Не разбираме защо да го подкрепяме. И започва речитатива отзад напред. Разказваме му историята и в един момент стигаме до неговите дядо, баща, брат на баща, дядо и така нататък. И оп, грешка. И после продължаваме по-нататък, ама не, по-добре да не продължаваме по-нататък. Чакайте малко. Причинно-следствената връзка е обърната. Успешен предприемач с това, сонам, той е политически, дали е подходящ, не в крайна сметка, за това говорим. Когато си партия, ти си преди всичко политическо животно и се отнасяш към гражданите като такива. И в един момент да бръкнеш в ръкава и да извадиш една карта и да кажеш: от днеска го харесвате, не е много демократично. Без да оспорвам отново да кажа личностите му качества. Човек, който е толкова успешен бизнесмен и усмихнат баща, за мен категорично заслужава аплодисменти, но дали е подходящ за политик и дали е политически продукт, за мен това е проблематичното. От друга страна обаче, ако не победата му, то поне е втори тур срещу представителя на ГЕРБ, най-вероятно му е в кърпа вързан. Уж изглежда, че са заложили на печеливш кон ППДБ. Но това достатъчно ли е? Категорично не. Мисля, с теб си го говорихме около нова година, че когато стане ясно как върват коалиционните дела и завери по нашите ширини, че ППДБ може и да не могат да успеят да спечелят София, но категорично могат да загубят зрелищно и драматично. Защото логиката им на обговаряне на кандидатурата и на нещата, които този човек би свършил, на мен е проблематична. А пак казвам, абсолютно добронамерена, градивна, аналитична критика. Не чувам в целия разказ как личността на господин Тързиев или който и да е кандидат, кмет Хикс, управлява града, създава се впечатлението, че който е кмета, той кара влак. А да припомня на нашите зрители, които със сигурност го знаят, но е хубаво още един път да им го кажем, може би, София има общински съвет. Знаят, и той, да, и той се състои от 66 човека. И колкото е важен кандидата за кмет... 61 или 66? 61. 61, да. 61, да. Правилно, 61. И колкото е важен този 1 плюс, 61 плюс, 61 човека са безобразно важни, защото той може да направи примера с Борис Бонев, да припомня ли? Човек, който събра гласове, за да вкара една прилична общинска група от 10 човека в общинския съвет София, накрая остана сам и показва, че
Същото нещо може да случи на господин Терзиев. Той може да събере на първи тур да бие и да стане кмет на столицата. И ако няма 31 гласа в общинския съвет, какво ще му се налага да прави и ме бедна фантазията на коалицията ППДБ? Това е интересно, между другото. Аз ще си поиграя да помисля малко. Възможни чисто математически модели, при които Терзиев губи подкрепа за разлика от листата на ППДБ. Терзиев има по-голяма подкрепа от листата на ППДБ, защото това са различни модели наистина. Това е факт и така мнозинството в Общинския съвет също няма да е без значение. Но нека да напреднат малко и социологическите проучвания. Аз ти предлагам да завършим. Еми да, ще знаем тогава по-ясни модели на София, нали, за бъдеще, какви ще бъдат на Софийски общински съвет. Но ти предлагам да завършим с Evergreen, може би ще остане наистина в българския политически фолклор, темата с интимната връзка. Сега тук има един немски, в немски език, един, така, в Германия има един израз mitnehmen, който, доколкото аз съм запознат, в превод означава да вземеш със себе си някого, нали? Когато точно говориш за политиците, знаеш немски, така ли? Значи да не ти го обяснявам на теб, но за зрителите да го обясна, политиците вземат хора със себе си. Нали? Ти говориш лидера, той увлича след себе си, да, той разделя, нали, една част почва да го псуват, но една част го следват и ако е по-добър оратор и лидер, тази част набъбва, нали? И той става лидер. Тук можем да говорим за различните форми на авторизация на лидерството, нали? През избори, през каризма, през какво ли не, нали? Но това е отделен разговор, няма да го почваме сега с теб, ще ми бъде интересно да го проведем, защото тук можем да говорим за различните модели, нали? Путин, Обама, ако щеш, Тръмп, нали? Това са различни модели на лидерство, няма да тръгваме на там. Та въпросът ми е, това mitnehmen, очевидно е, политиците трябва да увличат хората след себе си. Сега в този разговор за интимната връзка, виждаме ли го този mitnehmen? И въобще в цялостното им поведение на управляващо мнозинство, даже не само ППДБ и другите, които са подгласници или преки участници на ГЕРБ, ДПС и така нататък, или са оставили mitnehmena на Костадинов и компания? За съжаление, второто е верно. Не виждам как водещата коалиция от коалиция успява отново това да го изкомуникира. Първо, че е важно, тук две мнения няма. Второ, че е преамбил към някаква форма българизирана на Истанбулската конвенция, също е вярно. Трето обаче, съжителство интимно, че има срок 60 дни преди да бъде квалифицирано като такова. Е, това роди най-много вицове, точно този момент роди. Тук е по-добре да замълчим. Да, историята ще се произнесе тежко и еднозначно. Тук Дейв Шапел, примерно, би могъл да направи стендъп епизод на тази тема, ако казва се американски, примерно. Абсолютно, абсолютно. И аз си представих Тед Ласо и изтръпнах за момент, но това е друга темата. Примери могат да бъдат дадени много, нали, в тази връзка. Точно така. Идеята е, че отново се изтърва една тема, която всъщност раздели обществото, вместо да го събере около важни неща, около ценност. Оказва се, че за всички домашното насилие е проблем, но по различен начин. Е, квалификациите в закона би трябвало и неговите разпоредби да унифицират тези неща, да ги стандартизират. Доколкото е възможно, разбира се. Но в крайна сметка, какво се получи? Висоподобни решения. И отново Костадинов излиза и разказва една история, която колкото и абсурдно да звучи, както и ти казва, колкото и във Фейсбук да е пълно с всякакви щуроти, е популярна. Да. А управляваща коалиция от коалиция реши да не знам какво, да се задоволи с главата на Рашидов на Тепсия. Прекрасно, но недостатъчно. Без да бъде обговорено това нещо. В смисъл, една декларация от три параграфа, прочетена от Деслава Данасова или постната във Фейсбук, е важно нещо, безспорно, като председател на парламентарната група, ама не е достатъчно. Не е достатъчно. Защото политически къса с един човек, да, той си подал ставката от всички възможни неща. Да, и от парламента излиза. И именно, защото излиза от парламента, означава, че това е обществен разговор, който трябва да напълни със съдържание. И тук кумова срама, неумение, притеснения или лятна нега и всичко спихва и ето го Костадинов отново мина на бял кон през ефира. Добре, да обобщим и да завършим. Националната идентичност. Какво беше изследването? Самосъзнание или как беше точно формулирано? Точно така. Националното самосъзнание. Очевидно това е много горещ картоф в българския политически огън и някой трябва да го извади. За сега най-смели наистина сякаш са кръжеца около Драган Цанков, посолство на Москва в София. Те са най-ловки в момента да си подмятат горещия картоф
И дори успяват да обяснат на тези, на които го подхвърлят извън техния кръг, нали, да го поддържат малко, ще се изгорят, ама е важно, защото, нали, еди кво си. Другите, ние, модерните, съвременните, европейските хора, западните хора, ние сякаш не можем да обясним, аз и ти не, политиците, нашите избранници, които да са те, нали, те сякаш не могат да обяснат адекватно, да дадат адекватна дефиниция и да разширят този термин до някакъв тълкователен текст. Какво аджиба е националното самосъзнание на българина в 21 век, който да носи със себе си гордостта от 1100 годишната история, гордостта от България на три морета, гордостта от Васил Левски и Ботев, нашите, нали, герои на национално-освободителната борба, но и гордостта от това, че сме в общността на свободните, демократични народи. Един от моите събеседници онзи ден, мисля, че Христо Панчугов, точно така, той даде много ясна дефиниция на европейските ценности. Каза: стойността на човешкия живот. И нищо до сега в предходните епохи, най-вече последната, не е толкова в синхрон с точно тази европейска ценност. Стойността на човешкия живот. Но въпреки това, струва ми се, горещия картоф, нали, на националното самосъзнание, най-много гори ръцете на именно тези хора, които са западните, европейските, свободни български политици. Да приемем, че има такива. Проблема с националното самосъзнание в контекста на българския разлом у нас, идейно-политически разлом, има ли дефиниция и какъв е начинът да започне дефинирането на това понятие? То, така че, мит да. Немен, така че да стигнем до мит Немена, за който говорихме току-що. Да, Христо го е казал много добре, ние с него сме говорили този разговор, аз винаги добавям, като го чуя това да го казва, стойността на живота и свободната воля. Те, за мен те са абсолютно равнозначни и не са синоними. Взаимоопределящи се, структуродопълващи се. Като и ян може да си го представим. За мен този разговор, който водим с теб и това изследване, което засяга, всъщност простича от нещо. Ние имаме свръхочакване към политиците. И понеже те са отпред най-видимата част от нашия обществен живот, имаме към тях по-настравено внимание. Пак казвам съвсем логично. Публичното представително управление просто функционира по този механизъм и е най-нормално ние да робим под чершафите на политиците, защото те, ставайки обществени, вече не са частни, а са общи. Точка по въпроса. Ако не им харесва, хвърлят оставки, крачка назад и стават частни. Остават в частното, да. Точно така. А това разделяне в момента е трудно и навсякъде по света цивилизован тече като динамичен процес. Факт е, че едни хора от тук, от там много услужливо с друг дневен ред наливат масълце по-малко да подпалват огънчетата или да препекат картофа, който да стане горещ, както казва ти. Нашите политици могат да бъдат, да излядат от тази нега, този омая на либералните ценности, които казва, че трябва да се харесваш на всички и всички да те обичат, и да почнат да бъдат истински либерални политици. Което означава, че като се хванал с нещо, трябва да имаш позиция по него. Като имаш тази позиция, ще отстояваш. Ако е поделена, ще бъдеш подкрепен. Ако не, мит Немен. Вървиш напред. Няма начин всички да те харесват, за Бога. Това просто не е възможно. Живите хора не сме устроени така. И в крайна сметка, без да поляризират обществото, отстоявайки позиции, които са, то няма как да бъдат и конформистки, но тези, които са здравомисли, традиционни, български, ако щеш ги наречи, те ще бъдат споделени в някаква степен. Дали ще бъдат разширени, дали ще бъдат свити, но ще изкристализира нещо и ще спрем да се задаваме въпроса, кои сме ние, на къде отиваме и защо. А това е въпросът, който е травматичен в момента, пак казвам, за всички общества в Европа, особено тези като нашите, които са на разломни линии от повече от 1000 години. Любомир Стефанов, политолог в контракоментар по темата за националното самосъзнание. Горещия картоф на националното самосъзнание в ръцете на политиците. Благодаря ти много за това участие. Изключително интересен разговор беше поне за мен, вярвам и за нашите зрители. Лека вечер, приятен остатък от деня и до скоро. Благодаря ти. Всичко добро. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Видяхте моя събеседник, чухте неговото мнение. Аз ви благодаря за това, че бяхме заедно и, както знаете много добре, за да станем повече, бъдете активни на канала. Споделяйте видеото, пишете коментари, сложете лайк, ако ви е харесал епизода, и поканете свои приятели да гледат този и всеки друг епизод, който смятате, че ще им бъде интересен, и не пропускайте да се абонирате. Вашата подкрепа за канала, разбира се. Вашата подкрепа за Контракоментар е изключително важна и проекта не изчезва, не слиза от ефир, не слиза от екран, не изчезва в YouTube. Именно благодарение на вашата подкрепа през Patreon, през PayPal, през YouTube, опцията Membership или членство в канала, или
През другите две възможности, Суперчат и Супертенкс. Аз съм ви благодарен за тази подкрепа и наистина проектът съществува благодарение единствено на вашата подкрепа. Контракоментар може да бъде не само място за рекламата на G8, но и място за вашата реклама, ако има какво и ако искате да го покажете на зрителите на Контракоментар. Ето ги G8. С техния рекламен спот се разделяме. До утре, до следващия епизод на Контракоментар. А G8 се намират на улица Гласа номер 8 в София. Разгледайте им програмата, изберете си някой филм, който ви харесва, европейско, независимо художествено кино и българско в това число. Освен това, в момента тече тяхната лятна програма, летен кинодвор и кино за пътешественици. Тоест, има какво да гледате, вижте рекламния им спот. Това бяха G8, това беше днешния епизод. Любомир Стефанов, политолог по темата за националното самосъзнание. За днес приключваме. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се видим утре с поредния епизод на Контракоментар. Бъдете живи и здрави, лека вечер и късмет!